Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5. Оу! Тази жена според мен заслужава да умре. Не мога да я оцеля, бе! Е, не може да съм станал толкова крив! Ужас, трябва малко да потренирам. Така както сте видяли от заглавието днес. Та, днес ще правим... Дъщерята избяга. Не какво и да е. А ще обираме... банка! Абе, май влязоха в къщата ми! Нали нямаха право? В къщичка съм! Обири съм тръгнал да правя аз. Те ме хванаха преди да съм започнал. Предавам се! Е, била ли са такава работа? Полицаят дойде и ме шибна по главата. Та, разбира се, преди да започнем, ако искате още подобни видеа на GTA 5, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме видите всеки ден. Да ви напомня, че може да използвате промокодовете ми HEXPROMO и HEXPC промо за отстъпки в OZON.BG. И ако си търсите ефтини игри, може да пазарувате от G2A, като линк към техния сайт ще откриете долу в описанието. И най-важното нещо, може би днес в 20.00 съм нажило в Трово. Линк към профилът ми там може да откриете долу в описанието. Вече стигнахме 4000 човека и в момента гоним 5000. Така че заповядайте, ще цъкаме GTA, най-вероятно ще има и ролплей, тъй като имаме една изненада за вас. Взели сме едно нещо, което ще развиваме, така че препоръчвам да дойдете. А банката, която ще обираме днес е ето тази. Аз често казвам, съм доста близко. Така, първо нещо, оръжия. Чек. Предлагам да бъдем с SMG. Така. Трябва ми превозно средство. И най-вече според мен дегизировка. Няма да обирам банката така. Добре, нека се скрием ето тук и да се преоблечем набързо. Дрехи, чек. Малко са бъгнати, но важното е, че съм кечист. Значи това е кръстоска между пожарникар, полиция и кечист. Идеално, така. Време да изберем подходяща кола. Няма нищо съмнително. Това маскира да обикара по улиците. Така. Избрах тебе. Така, гоним го. Да убием човека, за да не ме докладва. Сега, тъй като оръжията ми изчезнаха, ще трябва да се върна до вкъщи, за да си ги взема. Ама аз тук съм имал хубава кола. Що не знаех за това? Добре, както и да е. Вие не знаете, но аз си крия оръжия в хладилника. И нека си пинем едно сокче набързо за късмет. Може и да пръдна по някое време. Така, оръжията са взети. Време е да потегляме. Така, стигнахме. Нека видим обекта. Ето го. Виждаме, че имат детектор. Камери... Е, това горе мисля, че е камера. Така. Тя ма е вътрешна. Както и де, аз съм маскиран. Това не ме притеснява. Да влизаме. Така. Горе ръцете. Вие сте заложници. Стой на място, не мърдай. Стой на място, не мърдай. Така, камерата е мъртва. Ти си мъртъв. Не ми трябват заложници. Така. Имаме още камери. Тази. И тази. Добре. Готови сме. Бързо. Докато все още не е дошла полицията. Леле, маската ми падна. И вратата малко бъгна. Това изглежда много яко. Еми, по принцип... Този натисна алармата, мизерник. Би трябвало да е умрял. Не знам как възкръсна. Айде де!
Било. Тая машина много бавно пробива, но е брутална. Може ли да вляза тука? Ей, ей! Само не мърдай! Аз предполагам, че мога да те убия с граната, ама не съм много сигурен. Чакаме! 3 години по-късно. Мали, то направо се запали това чудо. Мога да надникна и да видя какво има отзад. Аз предлагам да спинем по едно кафе. Трябваше да си взема сокчето за тук, не да го пия вкъщи. А! Добре, готови сме. Вратата е разбита. Само че бранчалката все още продължава да работи. Както и да е. Нека пробием тези. Опаля, повадим от тука. Предполагам кинти, да. 10 000. Е, няма що. Айде де. И това е готово. 20 000. Ае. Бирам банка за толкова малко пари. Всъщност не са малко, де, ама... Предполагах, че ще бъдат повече. Ако се съберат едни 100 000, ще бъде хубаво. Охо, и тия тука трябва да взема. Така. Празно. Хубава работа. Взимаме кеша. Давай, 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 давай. А трябва да цъкам. Охо! Добре. Ще ставам милионер. Майко мила. 170, 180. Ами, мисля, че 1 000 000 ще ги събера. Я гей, какво става. Мале, аз се уморих да ги тъпча. Ще се съберат ли всички пачки в сака? Мале! Наистина, не мисля, че ще ми даде да събера абсурдно всички пари. Но уви, стана. 536 000. Добре. А насам? Охо! И това ще мога да взема. Така. Режем. Това е много яка анимация. Така. Тук има още наистина много пачки. Ами, предполагам... Ей, тука са по-малко. 630 000. 625, добре. Ако ги уменим в лева... Охо! Тук има още едно цяло. С големи пачки. Еми... 1 000 000. Честито ми. Или поне близо ще бъда. Тия там как бяха жълтясали, направо ми стана лошо. Уж натиснаха алармата и трябваше да дойде полиция. Ама май полицията е заспала. Те така са полицаите, нощно време си спят в кулите. Ей, няма да мога май да ги издокарам точно до 1 000 000. 950. Да. Цъфнаха полицаите. Лелей! Лелей! Аз няма да си измъкна жив от тука. Много лошо! И ме псува даже! Това не е никак добре. Не мога да стрелям през вратите. Окей. Трябва да взема заложник. Час ги убихме! А, този тук. Така. Ела с мен! Ще я гръмна! Трябва да го застрелям. Защо? Така. Добре. Бързо, бързо. Колата ми. Не знам защо трябваше да го убивам заложника миличкия, ама... Бягаме насам. Има и хеликоптер. Не. Забих се. А, всъщност това забиване ми помогна да избегна хеликоптера. Ете натам. Мале, тая кола е със задно. Още един хеликоптер. Ще ме види, ще ме види, ще ме види. Зави, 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 бързо, бързо, бързо. Наведи се, наведи се, наведи се. Така. Дали ще успея да се измъкна от раз? Мале, много полиция, бе. 4 звезди са лесни за измъкване. А, не, полиция пред мен.
Ау, не! Добре. Трябва да отида в по-добър квартал. Спукаха ми гума. Това не е никак на добре. Много лошо стана изведнъж. Както щях да се измъкна лесно, така и го загазих. И ме стреля даже. Да му се не види, трябва да сменя колата според мен. Спукана гума, много трудно ще се измъкна. Този хеликоптер над мен. Не знам колко добра идея беше да влизам в този паркинг. Не ме стреляйте, не ме стреляйте! Стрелят ме, стрелят ме, стрелят ме! Наведи се, бе, Сашко! О, не. Не ще да се наведе! Стреля! Плъскам! Майко, майко, умирам! На съвсем малко съм! А, наведе се, бе. Но той си сети. Чакайте, трябва да се регенерира малко. Ужас! Е, това е вече. Безобразие! От хеликоптера ми спукаха гумата. Как да стане? Аз като ви казвам, ако мога да взема мотор, ще бъде супер по принцип. С него ще се измъкна доста лесно. Поне така си мисля аз. Мали слад бушчетата. Тук имаше ли джъмп някъде? Не знам, ама слизам на магистралата. Универсалният план за бягане. Влез в метрото. Да. Опаля! Майко, това беше много, много напечено. Мисля, че успях да се измъкна. Колкото съм запознат, тук полиция не слиза никога, така че направо да карам към другият изход. Защото ще бъде наистина много нагло от моя страна да изляза от същия, от който влязох. Мисля, че този води към каналите. Така. Ама с тези спукани гуми, гадна полиция, Power Gamer и такива. Опаля, малко лоурай да направим. И са едва влака от другата страна, име Думка. Айде, избягахме! Плюс 952 хиляди! Удри! То рече нямах пари. А не, къде излязох, бе? Зад полицията. Лили, 5! За секунда ме подгориха 5 звезди, не знам защо. Предполагам, са ми запомнили колата. Чакайте да сменим бързо. Мале, мале, погледнете само колко съм надупчен. Регенерирах се на половината. Подожди, защо ме блъсна и ме напсува? Що за шофьори са тези хора? Е направо безобразие. Добре, наистина не очаквах толкова време да ме гони полиция. Принцип на такива хейстове, които са добавени с мод и така нататък, са доста лестички. То рече самия обир не беше лесен ден, но то няма как да бъде иначе. Та, отиваме да си приберем парите вкъщи. Или става най-наго отивам в някоя друга банка и си ги вкарвам в сметката. Така, скъпа, прибрах се. Леле, като чуя полиция, вече се стресирам. Майко мила. Това ми хареса. Точно време го каза. Я да видим. Чакай. Чувам някой. Чух мъж в къщата ми. Сигурен съм, че чух мъж в къщата ми. Жена ми? Чайте, си взема само аптечката, че... Дали няма да откъсна на някой главата? Я да видим на вторият етаж. Дъще! Какво става? Носят ти пари за нов iPhone?
За нови обувки и нещо друго, ако искаш. Така. Сине, къде си? Е, тебе те няма. Еми, ти ще изпуснеш. А! Жена ми спи. Уу. Тогава на тебе няма пари. Ти не си разбрала, че носям. Ами хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал и да ви е бил забавен. Ако е така и искате още подобни модове и така нататък, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка, ако сте в канала. Не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай! И до следващия път!